Войните от древна Персия през 10 век се водят за създателите на обувките на висок ток, а прародителите на зимните бутуши идват от Източна Азия, то българите категорично също сме дали нещо на този свят, що се отнася до обувките, защото ние сме създали цървулите. Най-напред те се изработвали от свинска кожа. Носели ги само като излизали до кръчмата или из двора при животните. Обували цървулите през деня, а през нощта ги заравяли в земята на влажно, за да се запази мека кожата. В бедните семейства имало само един чифт цървули за децата, което било най-рано будно, то обувало цървулите и ги носило цял ден, а останалите ходели боси. В днешно време цървулите, също наричани опинци в някои краища на България, вече не се правят от свинска, а от телешка кожа. И не си ги правим сами, а ходим при майстор. Един от последните такива е Петър Янакиев. Викат му още майстора или дивотинец.